Така, добър вечер, намираме се в къщата на Лучо, може да разгледате наоколо, моля. Моля, покажете наоколо. Така, всички днес сме изключително щастливи и радостни. Това значи къщата на Лучо. Да цялата ходим къща. на барбекю. И ще прави това. Ето, вече има хора, които са щастливи. Моля, господине, кажете ни как се чувствате днес по случай барбекюто. Чувствам се невероятно, радвам се, че Искате ли да поздравите някой? Радвам се, че съм тук с вас. Искам да поздравя моите родители, че ми позволиха да пристъпя на тази сцена. Аплодисменти! Браво! Браво! Моля за аплодисменти за абсолютно всички. Изключително горд съм с вас. Сега нека питаме следващия минуващ какво смята за даденото нещо. Кое даденото нещо? Какво смятате за това, че ще ходим на планина? Моля, изкажете мнение. Не ми дръжте микрофона, господин. Не ми дръжте микрофона, само говорете. Смятам, че наистина е много хубаво моите хора. Много добре, искате ли поздравите някой? Да. Кой? Какво? Охрана! И така време.